Стотици служители на община Кюстендил ще бъдат съкратени и ще се регистрират като безработни, потвърди кметът Петър Паунов. В момента се изготвят предизвестия, като първи ще бъдат засегнати служителите в Общинския театър, ученическо хранене и хотел Кюстендил. Стотици наши колеги ще отидат на борста в момента, в който заработят и се върне държавата към нормален ритъм, отново ще бъдат назначени на работа. Но ние не можем да в момента да рискуваме нито общината. Представете си да спрем да чистим два дни. Какво ще стане тогава? Ние всеки ден даваме хиляди левове за почистване. Тези хора там също са на първа линия, върват, чистят, горива плащаме, масла, части, старите автомобили, ремонти, нали, всичко това са хиляди левове. Охранителите, които трябва да охраняват пазарите, общинските обекти, всичко това, което е цялото съдействие на полицията, при престъпления, поемни лица, всичко това го осигуряваме. Ние с ресурса на нашия скромен ресурс, символичен, излишно е да ви казвам, че сега бяха най-силните месеци, сега колко хора си плащат данъците. Някоите се сещате. Ние нямаме никакви постъпления и затова естествено бързи икономически решения трябва да имаме, за да може да гарантираме поне няколко месеца общината, чистотата да функционират. Ние не знаем кога ще се стигне. Максимално гледаме да отложим времето, в когато ще пристъпнем към някакви заеми или допълнително натоварване, но тя държават. И затова звената всички са с предизвестие. Колегите, уведомена инспекция по труда, отиват на борсата в момента, в който започне да работи всичко, поетапно се връщат на работа, както ще почне да циркулира обществото, така ще почне да циркулират и предприятията. Целта е да се запазят структурите на общинско предприятие, чистота, социалният патронаж и общинска охрана, подчерта Петър Паунов. Той съобщи, че предстоят съкращения и в някои от звената на общинска администрация. Целта е да запазим чистота, социален патронаж, охрана. Това, без това не може. В момента не може без лекари, полиция, охраната, където е гарантирането на сигурността, социалния патронаж, чистотата, нали, това са ключовите звена и администрацията, които задължителните неща трябва да работят. Другото в момента, естествено, че минава в момента, в който се връща към ритъм, оживяваме го, но така им гарантираме на тях. Да не говорим, че ние, когато са предизвестие, плащаме предизвестие. Първата заплата на борста я плащаме, ние си им плащаме редовните заплати. Първа, три заплати на всеки ще платим, преди евентуално той да почне да получава. Откъде да ги платим те? Те са от това, което ние събираме. Колко човека са си платили данъците, сметнете го. Ако ви покажа колко пари влизат на ден в сметката на общината и колко милиона, в момента влизат по-малко хиляди, отколкото милиони дължиме. Само това мога да кажа. В момента нашата цел и на държавата е да запазим и спасим живота на хората. Това е криза на оцеляването и тук няма място за сметки, беше категоричен кметът на Кюстендил.